Как да постигнем баланс в живота си? Постигането на баланс в живота изисква съзнателни усилия и добре обмислени действия. Това включва ясното определяне на приоритети, ефективно управление на времето и грижа за физическото и психичното здраве. С няколко лесни, но значими промени в ежедневието си можете да постигнете хармония между личния и професионалния живот, да намалите стреса и да се чувствате по-удовлетворени. Представяме ви 5 практични стъпки, които ще ви помогнат по пътя към здравословен баланс в живота. Определете приоритетите си. Един от ключовите аспекти на балансирания живот е ясното дефиниране на това, което е важно за вас. Отделете време, за да идентифицирате вашите цели и приоритети. Организирайте времето си. Ефективното управление на времето е ключово за постигането на баланс. Използвайте техники като планиране на деня и разделяне на задачите на малки стъпки. Грижа за физическото здраве. Вашето тяло е основата за всичко останало в живота ви. Хранете се здравословно, бъдете физически активни и си набавяйте достатъчно сън. Грижа за психичното здраве. Психичното здраве е също толкова важно, колкото и физическото. За да го поддържате, медитирайте, избягвайте претоварването и обърнете внимание на емоциите си. Осигурете време за себе си. Не забравяйте да отделяте време за лични удоволствия и хобита. Това може да включва четене или слушане на книга, рисуване или писане, свирене на музикален инструмент, градинарство или разходка сред природата. За финал бихме добавили, че постигането на здравословен баланс в живота изисква усилия, но ползите от това са неизмерими. Като се грижите за физическото и психичното си здраве, организирате времето си ефективно и поддържате качествени връзки, ще създадете основа за дългосрочно щастие и успех. Помнете, че балансът не е крайна цел, а пътуване, което заслужава вашето внимание и грижа.